Добър вечер, уважаеми зрители на 7/8 ТВ. В началото на днешното предаване искам да ви пусна едно кратко видео. Новата година започна с една сбъдната мечта – пълноправното ни влизане в Шенген. Така на всички българи им остана само още една мечта за сбъдване – да видим Мариан Бачев като министър на културата. Стават чудеса! Пророчествата се сбъдват! Вижте! Мариан Бачев е новият министър на културата. Колеги, да знаете, че ако някой от вас не се е смял на скетчовете му, Мариан ви е запомнил. Само да ви предупредя. Господин Бачев, господин министър, искам да ви призная нещо лично. На мен любимите ми образи в шоуто са Гюро Кюмюро, Колю Нечето, Весо Стресо и дядката от Зловинарник. Оня, дето, срали сме, така съм се смял. Легендарни образи, легендарни. Сега някои злонамерени хора казват, че не може да влезе Мариан Бачев в това правителство, защото сте играли Ахмед Доган и сте го иронизирали. Аз нямам такъв спомен. Мариан да е играл Доган. Кога бе? Кога бе? Това е клевета. Аз мога да гарантирам, че Мариан Бачев винаги се изказва с уважение, както за Ахмед Доган, така и за Бойко Борисов и най-вече за Слави Трифонов. Коалиционните лидери трябва да се уважават. Господин министър, във вас ми е надеждата. Спасението на културата е във ваши ръце. Дет се вика, има такава култура. Сега на всички хейтери, които казват, ма защо Мариан Бачев, аз ще кажа, Мариан Бачев има огромен управленски опит. Все пак 3 пъти е кандидатствал за директор на Сатиричния театър. Не искам сега да съм на мястото на тия, които тогава не са го одобрили. Нали? Да видите кон бопедели. Но аз предвиждам големи реформи в българската култура. Като начало при Мариан Бачев фонд култура вече ще се казва фонд култура, правоговор и правопис. И като казах правопис, вижте как беше изписано името на новия вероятен министър на културата в днешните обедни новини на BTV. Мариан Бачев с я! Боже Господи! Боже Господи! Колеги, какво сте направили? Как ще напишете Мариан Бачев с я, бе? BTV не знаят каква беля си докарват на главата. Ще имат много сериозни проблеми с Министерството на културата.